Добро утро, приятели! Аз съм Маги, добре дошли в моят канал. Така, кази какво искаш, да те галя? Да, галя те, хайди, хайди, хайди. Ох, корим ти, ох, корим ти, корим ти, корим ти. Сега ще разплетем. Днес е 22-ри, между другото. Чакай, Фрединка, чакай! Сега ще разплетем това нещо, защото цяла нощ ми... Тихо! Цяла нощ ми убиваше. Затова сега ще го разплетем. Изчакай, ти казах! Така. Чакай, стой. Нямам си абсолютно никаква на идея как ще го разплетем. Ще го разплетем по начина, по който го заплетахме. Да го дръпна, ще стане ли? Ако просто искам да го дръпна. Май ще стане. От дясната страна се отпусна адски много, от лявата не чак толкова. Добре. Така. За момента Добре. Определено не ми хареса, когато е на една страна, обаче когато е на половина, изглежда окей. Определено е по-добре от преса или маша, така че съм доволна. Ще видим колко ще се задържат. Защо ти на мати? Моля ти, давай. Давай. Сега ще хапнем кафе. Ще пием кафе и ще хапваме една. Мен налей вода. Една микичка. Ей така, дойде време за нашите любими календари, които скоро ще свършат. Буквално. Те свършват, когато свършва и влогмас. Има още 2 дена! О май гош! Това е само 2 дена от влогмас. Още се разрева. Така. Започваме, както винаги, с календарът на Нивея и отваряме ден 22, което е ето тук. Долу. Така, така. Какво си ти? Това е крем за ръце. Значи, явно всички марки знаят какво обичам, защото, както ви казах, обожавам кремове за ръце. И това е крем за ръце Cherry Blossom с Jojoba Oil. Той като Jojoba. Чуя календарите е тук. Иди, иди. Ще отваряш ли с Маги? Иди, отваря. Това нещо тук дават. Чакай, аз тъмън се гримирам. Тук нещо дават. Раздават. Мирише много хубаво и е мазничко, тъкмо да увлажни така ръцете, много е готино. Изглежда ето така, опаковката е много готина и е 75 мл. Мальчик мой, не мог залез, но що такое, лъжи мамочка. Мальчик. Туста попа. Отивам и на потника. Матинг. Така, продължаваме с календарът на сенсей, тъкмо ще да кажа къде е. Той въобще не тижи вече. И ден 22. Остана 2 дена. Ето го тук. Отново е нещо мъничко. Пръстен. Дано е пръстен. Дано отново е пръстен. Да си направя сет. О, пръстен е! Трябва да видим как направо го късам. Не, това не е. Или е ленче. Как да го... Ми е ленче, ама не е точно е ленче. Много красиво. С камъче. Вече е цялото в фолио. Вместо мусунка му е камъч. Това е пръстен отново в формата на еленче, което има вместо лице камък. Муцуна. Да, е така изглежда. Много е готин. Както ви казах, пръстените са мои. До Фрединко. Продължаваме с календарът на тренда. Пит. И ден 22 е ето тук. Това е... Това беше най-лесното отваряне до сега, тъй като всичките тук са отворени
И това е нещо, мисля, че е някакво червило. Опа, скъсах го. Добре. Да, значи това е lip color. Пиши lip color. Water какво? Drop. А, това е капка, капка вода. Под формата на капчица вода е самото червило, дебело е, отново е, ето така се върти, за да се изкара. А може би увлажняващо означава, защото като вода. Цветът е много хубав, нюд. Ето го цвета. Изглежда много готино. Аз сега съм подобна. Те са е много хубави червила. Да. И отново е в цвят 020. В рединко. Обаче как гледа внимателно. Така. Продължаваме с календарът на Балея и ден 22 тук е ето тук долу. Не, четка. Не. Не. Креме дуче. Гелзадуш. Това е гелдуш. Имахме такъв в ден 2, обаче в друг мирис и аз съм го сложила в кутията. А, не същия мирис е май. Не си спомням вече, но това мирише на кестени. На лешници, боже мой. На лешници. На Балея обичам много тежко. Еднакви опаковки. Трябва да четеш преди да ги използваш, защото може да си намажеш нещо. Не обичам като еднакви. Мириш на лешници, ако искаш да го вземи. Yeah. Не, не го взима, остави го тук, защото mm-hmm. и без това ги е такова мириш. Да, хейзълнат. Нога и шоко кекс. Силно ми е. Не обичам аз така. Да, притърна сладко такова. Да. Така, календарът на Дъглас и ден 22 е точно под носа ми. Това е... Обигли ли са? Не. О май гош! Ма те са Invisibubble, това са най-скъпи. Те са реално оригинала на тези ласци. Това са първите производители. Виж, три за мен, за теб и за Миша. Не. Името им е Hot Wine. Аз помниш ли си бях взела такива в Германия? Да. Само че на Лиза и Лена. Да. Те бяха тогава. Това са Invisibubble, три ластичета в цвят Hot Wine, както ви казах преди. Аз обожавам тези ластици. Даже са матови. О май год. Не че не използваш такива, че използваш скръмчета, както и Михаела. Бе, няма ти къси коси. Не ви трябва. Те са за мен. Радина. Те са за мен. Скръмза. Да, скрънза съм, защото са за мен. Сега съм раздавала, това не е раздаванка тука. И последният календар, който вече не мирише. Между другото още мирише. Очаквам нещо да. На Home Spa. Да го ще разочарова ти, ако няма нещо на Home Spa. Така, ден 22 е тук. Къде беше? Ето към мен. Ето към, ето към. Пак е под формата на някакво кремче. О, не, а, не, това е четка. Четка. Между другото е много хубаво. Защо беше залепена? Да ни манда херца вътре там. Явно. Такава цветчето използваше за ногти. И пише Дъглас, мъничка четица. Те ги имат и в голям вариант, между другото тези. Аз съм си взимала. Тази точно се използва за руш, за пудра, който за каквото иска. Или може просто си почиствате лицето с нея. В смисъл, примерно, правили сте си вежите и правите. Шигувам се. Тя е за руш и най-вече за руш, да. Hot wine. Това са намеци, мама. Какви намеци, вижте лицето. Вайн. Айде по-бързо малко. И така, приятели, тъй като, както знаете, имаме само още няколко дни от Vlogmas, днес ще направим нещо много интересно, заедно с Миша. Миша. Така, в момента сме в концерт и ще направим предизвикателството, в което тя... аз ще й купя всичко, което тя успее да хване в ръце, без да го изпуска. Така че сега влизаме в концерт, слагаме маските. Така че взимаме маската и, да. И влизаме, за да избира подаръци. Хайде. Взема заек. Много е малък. И топът имах нещо.
И така. Миша без плюшка, след... няма да е Миша. След... Вземи се, образовай малко, виж колко книги има тук. Защо съм с бебешко? Дай ако искаш да снимам. Не, не искам, защото да. Значи мисля да си взема лейдо. С кексчета, може да видиш сладкарницата. Айде, взимай. Ми изглежда интересно. Ай пък, ям такова. Така, още да там. Помниш, тези кутии са много неудобни. Презех си Троч, защото това ми е един от любимите филми. И е много сладко в същото време. Няма. Готова съм. И взех си... Стрес топка. Изех си... сериозно ли? Да, взех си тази стрес топка. Готова съм. Сигурно, че не можеш повече да вземеш. Мога. Хайде още е последно. Извинявай. Още да пожелам. От карта ще взема нещо много малко. Мента мъча. Този колкото знам. Винаги ги изпуснах. Но сега трябва да взема и това. Как ще взема? Хай. Ти имаш свободна ръка. Ами, ти там виждате. Ти ги изпускаш. Само не скуиши, моля. Няма да взема. Само че не съм сигурна какво. Вземи карти Уно, е тия той. Окей. И карти Уно на той, стори 4. 4. Okay. О, това ще с геройчетата на от филма. Хей, ми готова. Това мисли, друго няма как да взема. Фак. Хайде, трябва ги оставиш на карта. Нормально трябва ги оставам. Давай! Ако ги изпуснеш долу, лошо. Давай. Няма да изпускам. Сега, какво да казвам? Взех си играчките. Ме, брате, ти беше повечко. Еми, турбата по... Чакай. Say hi! Привет! Отдавна не сме се виждали с Заира. Да, точно така. Нямаше я последните влогове. Много лошо. Много лошо. Тя пак майстори. Виждате ли? Искате ли да бъдете? Hi everyone! Току-що се прибрах и сега ще опаковам подаръци, тъй като трябва да ги сложа вече под елхата, за да е красива елхата. Обаче няма как да ви покажа какво ще опаковам и какво на кой ще подарявам, защото реално хората, които ще получат тези подаръци, гледат това видео, защото са ми фенове и защото много ме обичат. И затова сега няма как да ви покажа подаръците, които реално ще опаковам. Просто ви уведомявам, че ще опаковам подаръци, след което ще ходя да ям. Обожавам тези мигли! Жополудея! Тети мерси! Как ти да е хванала, моя леготита? Просто съм в коледно настроение! Чао! Забравих да кажа най-важното! Ще пия това. Много обичам млечни йогурти, как се казаха? Млечни... как се казваха? Млечни напитки. Обожавам ги. С различни вкусове. Ако няма да направя фен среща, да знаете да ми носите такива. В смисъл, ще направя фен среща, ако е скоро, защото с този COVID, нали знаете. Ако няма да направя фен среща, ми носете такива, защото знам колко ще съм жадна на тези фен срещи и колко ще съм гладна, защото знаете, че ям през 5 минути, а там няма да мога да ям през 5 минути. Така че може да ми носите такива напитки, ще съм ви много благодарна. Наистина много ме е хванала леготията днес. Това не е добре.
Това никога не свършва добре. Просто трябваше да го кажа. Сега чао. Отиваме, т.е. ние вече сме с Фреди на разходка и сега ще играем в парка, да. Кажи здрасти, Фреди! Фреди! Какво едеш, бе? Оф, то пак еде някакви неща. Днеска е мой ред да го разхождам като по чудо и сега ще го разходя, след което... След което не знам. Днес ще ви покажа, тъй като почнахме с рутин, днес ще ви покажа... камерата ми се изключи. Днес ще ви покажа моята скин рутина, защото вчера ви показах косата ми и някои хора ми писаха в Инстаграм. Бе, пишете ми долу в коментарите, какво ми пишете в Инстаграм. Да ви покажа и моята скин рутин, въпреки че не бих ви препоръчвала да гледате моята скин рутина, защото и без това кожата ми е толкова зле, че не гарантирам, че вашата ще стане добре след това. Но това ще стане по-късно, тъй като сега е 4 часа, разхождаме Фредка. Ни забранява ли? Не, тя ми идва на гости. Ванюшка. Имам? Това е Ванюшка. Тя е от миналата година. Е Ванюшка. Ванюшка от миналата година. От влогостанците. Още нямам гаджет, така че... Още нямам гаджет. Ако някой нещо... Излагате се. Прибрах се току-що и си смених батериките на LED лампите, които имам тук горе, защото тези на леглото работеха, обаче тези горе не съм ги пускала от много време, защото им беше паднала батерията и най-накрая смених. И сега ще седна да обработя влог, защото е 7 часа. Хай! Чакай да си пусна някакъв документ. Така. Обработих влога и сега ще ви покажа моята скин рутина, тъй като е 8 часа и съм готова с него. Също така вече ядох. Няма да ви казвам откъде, ви почащате, ще разберете. Да, и после ще маги има попки. Няма значение. Важното е да сме живи и здрави, важното е да ни е вкусно. Това е моето мото. Важното е да ти е вкусно. Отиваме. Сега първо ще включим бядо, тук оставаме ли лаво. И отиваме да си измия грима, защото, както ви казах, ще ви покажа моята скин рутина. Батерията на фотоапарата пада! Сега набързо ще ви кажа. Значи използвам ето тази мицеларна вода, която ми е предписана от дерматолог. И също така използвам ето това измиващо гелче, което отново ми е предписано от дерматолог. Сега ще си почистя лицето с тях и се връщам при вас. Измих си лицето и, както знаете, моето лице не е в едно от най-добрите състояния в момента. Както виждате, имам доста пъпки и като цяло мен не ме интересуват. В смисъл, не съм толкова маниачена в тях. Като цяло, просто си е процес, който мен не ме притеснява. Естествено, не ги стискам, защото това е много лошо. Който има пъпки, не го правете, това е много лошо нещо. И тъй като това ми е наследствено, като ген, нещо такова, ние ходихме на дерматолог, както ви казах, и дерматоложката ми изписа абсолютно всичко, което пия в момента. За skincare, ако така може да го наречем, или за по-скоро за махане на пъпките и белези и всичко останало, пия хапчета. Но не ви препоръчвам да си ги взимате, в смисъл то вие не можете да си ги вземете, то трябва да има лекарско предписание. Така че да, я пия по 2 хапчета на ден, сега ще си изпия дозата, защото винаги ги пия вечер. Изпивам си дозата, гълтат се, гадни хапчета за гълтане. И се пият по 2 на ден, зависимост от килограмите, хапчетата се казват Рокутан. Да. И така трябва да ги пия 6 месеца. В момента съм на втория месец. Да, изпусни ги, разбира се. В момента съм на втория месец, така че ще видим процеса как ще провърви. По принцип казват, смисъл лекарката така каза, че ще се прояви резултат на четвъртия месец, тъй като в момента стават вътрешни процеси, т.е. то не е раз и ги няма от тук и вътре всичко си остава. Като цяло затова и пия медикаменти. Защото това всичко е вътрешен процес, така че след четвъртия месец вече няма да ги има, просто до четвъртия месец работи вътре организма, за да ги премахне отвън. Един вид така. Така ми го обясниха. Аз като най-умната и разбира се от тези хапчета
има някои неща, които влияят зле. Като, например, това, че устните ми винаги са сухи, кожата ми също е доста изсушена и така нататък. Използвам ето този крем, който отново ми е предписан от дерматоложката. Той е на Roche Posay Hydration, нещо такова. Използвам го, нали, пак по лекарско предписание. Просто си го нанасям на лицето. Той успокоява доста. В смисъл, след като съм си измила лицето, става доста червено. И когато го намажа, също се зачервява доста. В смисъл, нежна е кожата ми в момента заради, нали, пъпките. И рано сутринта е малко по-добре положението, защото не съм ги пипала, не съм ги мазала, не съм такова. И са по-спокойно, нали, така. Иначе сега като мине е така с ръката и виждате как става по-червено малко. Но това е нормално, като цял момент не ме бърка много. И мажем цялото лице. Ох, боже мой. Да, и като цяло за момента е това, което правя, защото само това мога да правя, реално. Единственото нещо, иначе съм използвал много неща на The Ordinary, на Bioderma, на Acne Out. На нито едно от нещата не ми помогна, затова реших, че ще отидем на дерматолог, за да може да ми кажат какво точно да използвам. И се оказа, че всичко е вътрешен процес, който трябва да се оправи с хапчета. Хапчета. Но тези, които имат пъпки, не се, или по-скоро акне, защото моето си е като акне, де. Не се вманячавайте в тях, защото не са нещо, кой знае какво, и то ще мине. Както виждате, ние, особено момичетата, можем да ги затваряме с грим и въобще да не ви пука за тях. Виждате, че аз не обръщам кой знае колко внимание на тях. Гримирам се просто защото обичам да се гримирам и съм свикнала да се гримирам всеки ден от доста време. Затова се гримирам. Иначе, ако не бях с рутина на грим, на гримьор, така да кажем, нямаше да си слагам. Просто не ми е от значение, не се комплексирам заради тях. Така че да. Надявам се този влог да ви е харесал. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за канала ми и не забравяйте да последвате инстаграмът ми и ще се видим утре. Защото утре е предпоследния ден.